Hekatalı ya. Havun Slimanis demeye paşa hay bişanin katka hay dikran geçe nardo kan et geç çıktı geldi. Дела, хапке кул, той ти тела глава детски ден, па тук от тъпен. Тъде му е кул, тъде му е живота, хапке кул, татко. Да си бхи рубина, хапке кул, Исусе. Сърце пи на народа.